Ето, че се пренасяме на кеш. Ще му даваме турти, сме също YTBN. Но това ще бъде интересен, ама мисля, че даже ще гледаме от Пов на Попето. Да, Попов е един от играчите, е доста познат на българската CSGO сцена. О, българската CSGO сцена. Така да го кажем сега. Да, така е, така е. БГЦ е сима. Оксиджен! Влиза с две убийства. На бомба, тук не знам о, защо. Браво, Попов просто си лърква от Z-конектор по мидова, успява да на легендата. Тиас. Остава Лумик едно в три, който ще сплася срещу Вилтрекс, Попа и Оксиджен. Оу, успява да намери лантапа. Шит, може да намери втория. Попов просто, Попов просто тук малко се опаши, фулбаква. Няма продължавате да се бие с Сумика. Оуи, лантап. Добре, май малко по-различно от Overpass, примерно Inferno. Турци сме срещу YTBN. Куритни имена. Лумик, Чойсера, Корперник, Легенда, Ангелон, Лид, Попов, Оксиджен, Вилтре, Флашбек, Критиас. Това ще бъде поне един от интересните матча на тази наистина, първа квалификация. Колкото всеки изминал матч, браките се смалява и смалява и се по-добри, по-добри. Да, защото по-слабите и слабите отбори са изчистят. Де факто нали, играят повече от тях, алтембът се знаят си гранатите смоквите. Това, че тук сега Вилтрек агресивно успява да намери един кил на легендата. Тук браво на Критиас, набива той CT през смок, успява да намери Ангелон. Обаче Попов изкачал тук от вента, намира Чойзера. Цореперник успява да намери Вилтрекса. Попов пада от вента отново, намира Луми. Успява да шатане соперника, врате, и да затворят вънда 0-2. Попто тук просто влиза и излиза от вента. Ама прелезе във вента, влезе, върна се във вента и се всичко е калкулейтед. 2-1 обаче за YTBN. Да, обаче първа... все пак това беше екото, това беше екото на да, турци. Да, да, това ще да кажа, че те първа турци сме... имат бай, големи брони, верно имат колко? Две гранати смок, вече една граната смок и флаш. Критиас обаче тук... обаче успява да търне. Да, да, да. Опитва се да ги изгони, да няма хора, които да набиват по мейн и да се опитва да се буснат върху кашоните. Много интересно да се буснат върху кашоните и над смока да наблюдаваш какво се случва в мейн. Много, много играчи го правят това. Да, другото, което YTBN успяха да разчитат, че играчите на Турция сега не байнаха почти нищо и знаят в момента, че те са с емки, с армори и просто ще им играят изключително бавно. Ще търсят да отворят някъде сайта, поне с 1-2 кила и чак тогава ще оверкомитнат към някой сайт. Обаче виждаме сега тук на Шраут е качен Ангелон, а Критиас ползи в мейна. Суперник се качва тук той по накатволка, а пък флашбак и Вилтрекс чака да идеят и запалене NDK и отваря се с които суперник намира един, намира два, попада флашбак и Вилтрекс, още не успява да убие Чойзера, Критиас успява да излезе на сайта, обаче не знаеха, че Ангелон е горе на Шраут, Ангелон се пак успява да намери Попов, Критиас горе фрагва. При две ескалация, тук обаче Лумик намира Критиас, който беше на клод, остана само Оксиджен от мейна. Има той калашник и голям армор, има хп, с което да играе. Просто ги на чака. 50 хп, да, на 50 хп е сега Чуперник знае той къде ще ми играе преспокойно от форклифта. Браво. Нямаше да какъв голям шанс. Нямаше и заложена бомба, която да пази. Нямаше, обаче опитаха се да влязат, просто знаеха каква е ситуацията. Опитаха се да избухнат. Видя, запалиха MBK, опитаха се да изяват бама агресивни от скуик, обаче просто позишенинга на играчите от турците не беше добре, успяха да разчитат каква е ситуацията и ги шатнаваха много ефективно. Така е, да. Юрки обаче е интересно. Да, офелнато моли и веднага излят бързи играчите на YTBM по мидл. Пуста Критиас, веднага тича към Сандбак, успява той да убие Ангелон, Оксиджен успява да убие Чойзера на Whitebox. Четирима излизат по мидл, а Вилтрикс успява с 5250 да даде на Чуперник хедшот в мейна. Просто този рунд цели по дяволите да играеш на турци смея, Критиас агресивен, набива клас, успява да намери. Остана само легендата, 1-5. Искам да забележиш как играчите на турци не успяха да намерят нито един кил. Аз това се чудя, защо Лумик продължава да бяга към кола при положение, че 2-5 ситуация, имат сайт, не са им направили много демидж. Не видях обаче дали има дефюз кит, само с една емка и това... Труден ретейк, труден. Не е невъзможно, но доста труден ретейк. И при положение, че те са набрали такава инерция и са влезли по сайт и играят толкова агресивно.
Трудно, трудно беше руна и факт, те обаче, си ги убиха. Да, обаче сега турците ми обаче гледа, веднага форснаха 3 дигала, 5-7 и 1 UMP за Лумик. А тук Чойзър пое една леко демидж от граната, остатът на 90 хп. Представяли обаче стак, не, 4 да. Човека, да, 4 човека стакват на Б, а пък виждаме, че Чойзър ще играе от кола, ще гледа самата, обаче той ще ротейтва. Защото, о, да, интересен молотов тук е дефолт сайта. Да, ще запалят сайта, ще запалят отзади трипл бокса, те дефолта. Ще ги изгонят, определено. Ще играш, ще ротета, да, форсва да... Обаче, флашбак, Оптин успя да убие с молотова, Попов намери един кил. Легендът е чуперика с тези диги, успя да направят някакъв демидж. Сега Чойзър от Хевана с този файт се набил да палим. Фолбак по Попов, успя да намери ангел на сайта. Дефолт план за вент правят. Остава сам Чойзър, 1 в 3, няма оръжие, обаче все пак този 5-7 може да ланта. Точно да отточим с него. Сега ще разберем какво ще се случи. Определено чака за в момента чака някой да му набие CT през мука, обаче никой не го направи това нещо. Сега просто ще се скрие там и ще чака някой като цяло да мине, да набие, ще чака за екзит фрагове Чойзър. Някой направи обаче тук тези голърт, успява да го намери. Четвърти рунд за YTBN. Тук обаче нямат пари, нямат. Само легендата има някакви пари, обаче той си купува Диего и Флашка, сега всички останали би трябвало да правят едно фуеко в момента. Предния рунд разчитаха на 5-7, на няколко изпита Диего и така нататък. Просто гледай си. Ооо, той смок е интересен. Смоква буста. Да, обаче много излизат по буста. Много излизат по играчите на YTBN. Тук агресивни помена двама от турци смея. През това време крития си опция да намерят по един кил. Окшен успява да убия ангел, който връща от скоки. Влизат на сайта, остана само Луника с USP. Няма какво да направи, той няма и какво да запише. Те са наясно. Върва. Наясно, че нямат оръжие, да, и играят, решили се играят. Обаче ето сега ще се мъчи да въркне някакъв екзит. Нещо, ама никакъв шанс Попов го очаква. Е, тук може да видим някакъв бай вече от турци сме. Легендата веднага взима АВП. Не губи никакво време. Интересно обаче дали ще играе към БАВП-то. Колкото виждаме доста назад. Аз също е първи, извинете, първи и насочва към може би мейн или врата, където ще пикне с това АВП. По-скоро ще хване от кола и от сайта ще дърви. Да, от кола, доколкото виждам, държи. Тук обаче запалиха те в чекърса, не идват чуперник, била тагнат доста. Не доста, не поема някакви тагове от гранта, 73 хп остава. Обаче тук сега бъдат агресивни, чуперник на ръба на смока, намира един, намира два. Не успява да конихне, като ти успява да го бие от Букука. И просто Лумик. А, Лумик успява да бъде от един кил на Попов. Лумик от чекър се връща 2 кила, Крития сега казва го шатдаунва, ще успее ли Крития да вземе бомбата? Трябва той да плантне задължително, докато има тази възможност. Изчаква Чойзъра своите отборници, искат да играят заедно. Те не искат да дават едно в едно ситуациите на Крития си, евентуално просто ако той успява да ги спечели тия лобън ван файтър. Това ще е много лошо, легендата обаче е показва от Хева, но успява да го намери. Найс. Ето виждаме, че е един от добрите байове за турци сме и рунда е техен. Интересно обаче... Даже по-скоро бай ме, втория бай между другото. Първия бай не им се... Да, не им се получи. Рунда и това им беше първия сърден. Перега ми ще беше до смок, който взе двама, можеше и да вземе да, ако беше да, принял третия. Беше се скрил в чакаше и те му пикаха от гапа на смока, спрена двама. Закъсняха с чека. Чу, Крития с отиде на Букук, почна да го спрява през смока, обаче просто не му конекаха патроните, а и вече Крития си имаше подадена информация къде се намира чуперника. Да, факт. О, тук обаче Ангелон дали ще чуе, че да, определено чуе, че има някой в мейн или врата. Чу флашката, няма начин да не е чул. Да, ще играе с легендата. Легендата вече, е на клад. Вече знае, че смокват те кроса за А. Бива запален и вътре. О, върнат и межеста обаче с молотов. Тук ви утре сте дали ще бъде запален. За малко да умре обаче. Смока. Доста му помогна. Явно просто имаше един момент, в който ви утре се не... Не знам, забави се с... О, тук обаче пиква. Много добър припар тук. Запава тук Сенбекс, да, и желаете си тук да си изолират мидъл. Чойзър тук тайва с вас отборник. Да, нещо май не се разбраха като че ли. Това брал на Ангел, но обаче спава флаж. Крития се отскуха преба, той успява да убие Ангел, който ротейтваше към форклип. Обаче легендата си още отдаде на код с това АВП, успява той да убие Критиас. Стрелни, о! Не знам дали го лек шотна.
Мисля, че не. Не, разминал се, не. Вилтрик се беше на 15 от пото. Размина се лекшота тук. Имат биг контрол, спокойно могат да влязат да заложат бомбата. Не, те даже влязоха, те бето въобще... I'm dead, bro. Не, ще го играят за ретейка просто. Знаят, че един от игращите 100% е тагнат. Интересна, граната падна зад Чойсера. Тук легендата ще чака някой да пикне. Речета на АВП е по-скоро да играе сапорт за своите съотборници, някой да не бие и той просто да играе за... за това някой, който пикне. Вилтракс обаче, оксиджен и той с убийство. Сам е легендата по-скоро да запали, запази, извинете. Бива запален обаче. Изолиране с... Запален всичко е. Всичко е от всякъде. Попов тук очу го обаче. Не, видя го даже, мисля, че даже успея да го спотне. Така ли? Да, обаче е направо на мерника му, може би... По-логичното би било да отиде по-близко до стената и тогава да му пикне, някак да го стресне. Ето още едно убийство, за три убийства за легендата. Проблема беше, че трябваше да убият Вилтракса. Вилтракса беше на 8. Той е играчът, който пикна от хева на оцетата, просто трябваше да го намери този кил на Вилтрекса. Да, беше запален, смолката е решиха с това да сменят и стратегията, отидоха към Б. Получим се на YTBN. Тук обаче легендата е единственият играч, който има някакво оръжие, АВП-то. Ще решава да играе на Б, стил JW. С това време обаче пушване към мейн. Две убийства, what? Знаеха играч на YTBN, че сега турци меса и има само на АВП. Тук Чойсерка, че не видя, точно така потна Попов, уби го, дори ще вземе калашник. Две в две ситуацията. Трябва да запали MBK и това. Ми, оттам между другото може да се запали дефолта. Да, може, даже успя да запали кода, ще ги... Ще го изгони, успя да го убие. Бро. Оксиджен е сам, легендата обаче продължава да... Да пихва към форклифт, но намира Оксиджен. Добре, ретейк им се получи. Попов не очакваше обаче да има толкова агресивен играч в мейн. Не, по-скоро мисля, че Попов не го очакваше да е толкова близо в мейн. Да, той си близо. Може би стана впечатлението, че те първа ще близо в мейн. Да, YTBN цял успяха да решат ситуацията, че след този гънраут, който нали, играчите на Трусмин успяха да вземат и съответно легенда запазява, като няма да имат пари, просто излязоха бързи плато, обаче просто това се случи, успяха да намерят ентретата, всъщност това, което се случи, първите два играчи YTBN, които излязоха, бяха наказани от пистолетите. Успяха да решат ситуацията, лоша екзекуция. Този молотов буквално си е разход на пари. Но набива Ангелон тук. Ангелон има прекалено много... Чува един вратата, че бяга. 100% го чува. Не, това е бейт. Мисля, че той тук ще успя да кауне, че това е бейт. Защото... Виждам, двама продължават да стоят на... Тук ще бъде фейк на Ато обаче. Вижте къде са... Искат да играят бавни, обаче сега ще се получи това нещо, дали ще стикнат. Не, решиха да сменят, ще върнат те към Ато сега. Иска да играят бавни бъл, обаче проблема е, че Ангел беше на мейна, успя да намери кила на Попов. Да, това ще им даде някаква информация, че... Това малко им обърка сметките като цяло и сега ще разберем какво ще се случи. Защото се приготвят играчите на YTBN и сега ще видим какво ще направят. Има само по-малко от една минута вече. Легендата за то стрелно. Да предприемат нещо. Тук Чойсер се притеснява някой да не е от мид. Добре, добра граната всъщност. Взима демидж на 3, ма не толкова много. Обаче, легендата обаче... Второ убийство! Трето за него! Демиджата ли ще има четвърто? Не, Чойсера! Той се включва за 1 кил. Довършва рунда. Най-сетне малко живот в турци сме. Не, очупиха се малко. Тресваха се от факта, че загубиха в началото и просто се успокоиха и почнаха да играят тяхната игра. И резултат е... Мигновение, както виждаш. Почнаха да си печелят рундовете. Просто проблема е с този рунд на YTBN беше, че просто Ангелон беше набил мейна и чу много информация и разбра точно какво се случва и подаде правилно инфото. Мисля, така че е, да? Ако не беше набил мейна, и не беше успял да убие Попов, може би рунда на YTBN може да се получи, да. Скоро нещо ще да стане. Обаче легендата не пуска това АВП. Докато Оксиджен, Флешбек, някакви сизита, останалите с отборници имат калашници. Семибай това. Ами, зависи къде решават, по-скоро ще играят близко, точно така за Б. Да, видят на пътвето, смокват сете.
Значи има един играч на хедшот. Тук крития спуска Хевана, обаче точно там сега показва, Лумик намира Вилтрекса, веднага оксиджени крития с по един кил. Чуперник и Лумик легенд, сега ще не е на сайта. Ооо! Не направи много. Не направи много. Стой ми се, че направи. Фейл. Обаче фейлната граната от Ангелон. Направи, направи да имаме, че се само, че на легендата. Да. Не направи човек. Трябваше по-скоро да го направят стил Астралис, просто да намета на две хета едновременно и да направят повече да демич. Оксиджен! Да, малко изтърва. Търси един, намира другия. Какво става? Не, не, той просто спот на другия играч. Те... Да, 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 той търсиш този, който просто скача, а всъщност видя, че друго стреля. Лека корекция, лека корекция, лека корекция и намери кила все пак. Ще запази, да. Тук няма и кой да ги гони. Няма толкова пари, за да си позволя, че да ги гонят. Все пак, дори да паднат, има да купят. Но решават да играят на сигурност. YTBN обаче продължава да водят. Choice Rush може да си купи... Куперник, той дали? Да, имат всички. Има, и тим техните имаше повече пари. Дроп, просто чакаме дали ще му дропнат. Само, че са, само, че са доста лишени от към utility. Само Ангелони са свои utility. Всичко остане са... Два смока, разчитат на молита. Три смока, три смока, само... едно моли и половината ми утилити вече замина в минута и 40 на рунда. Точно, точно. Отново този бърз игра от YTBM по буста падат те, обаче тук Лумика намира просто два бързи кила. Браво на легенда, успя той шатдаун е Витрекс, Критиас обаче веднага бързо успява да намери този рефраг, запалва Хевана, смоква цете. И като цяло веднага виждаш как двама от игращи ротейпат, сега тук по помидала, не успява той намери кила на Чуперник, обаче Критиас вече едно в 3. Пиква мидъл, вижда, че няма Чуперника, няма да играе кум. Мисля, че успя обаче да успешно поне за малко да фейкне играчите на турците. Обаче тук тропна и Ангелон чава пуска, знаете ли е той. Няма шанс, да. Безпомощен. Интересно, Лумик с две убийства, ако не се лъжа. По мидъл. Падна от смока, беше смокнат, този коннектор беше смокнат и той реши да играе по-агресивно и излезе от смока. Има запазени един калашник в случая за Ангелон. Поредният смок за буст, тук докато се буснат вече ще бъде, ще падне смока. Ето те може дори да пикнат, ето много интересен смок. Чойсер трейдва. Не, това бе молите, те просто очакват това моли. И сега просто се рефрагват, обаче... Две убийства. Рефрагвайте са в полза на турци, бе. Остана сам Попов, едно в 2 скалашни. Минута и 30 и вече ситуацията е едно в 2. Буквално не губят никакво време двата отбора. Не, просто най-накрая туристите ме се усетиха, че YTBN обичат бързи по буста, винаги скачат двама. Точно, точно, те взимат мид контрол. Точно така, и този път стакнаха на мидъла и стана този файт, който се рази в ползата на туристите, крайна сметка, защото все пак те успяха да излядат отгоре. Да, каунтът туристите, обаче играят към Б. Искам да забележиш как Попов просто си чисти сам аз сайта, другите двама са стакнали към Б. Ами слушай, тук може да видиш, че решат да играят заедно, да разчитат повече на 100% на едната бомба, отколкото на другата. Да, и виж позицията на Ангелон, къде си. Имаш право, все пак искат явно да играят за ретейка. Не искат да... Разчитат да играят, да, едно от две за ретейка. Слушай, Ангелон има дефюз кит, АВП, тук най-сетне Попов трябва да се усети, че няма никой на... Успява да заложи бомбата. Добре, ротейт от страна турци сме. Един от сити. Интересно, обаче е Попов, ако се качи и горе. Успя да се качи. Успя. О, много интересна позиция. Въпросът е сега Ангелон дали скочи да се мъчи, да чекне. Не, не тук, скочи тук да си много споднат ето на тази позиция, която си до червен. О, смолка тук обаче ще го притесни. Той решава обаче да играе към стълбата. О, скочи тук, успя да види тук легендата, като ще се обърка. Не, легендата чучи. О, стак, дали ще това... О, тан лъки за Попов. Има дефюзки, ще взема определено бомбата. Все пак много опит от Попито, браво на Попито, много... Легендата мисля, че гледаше към Highway. Затова може би не видя Попов, който тропаше горе. Гледаше Highway, Попов тропа на Catwalk. Не му се получи. Затова се... Доста се обърках аз, играча на къде гледа. Той му скача горе. За малко Попито да го извари. Това ще им коства обаче... може би този рунд. Решават обаче да набият бързи към Б, биват смокнати. Влизат с убийство. Глави, раздават глави и другия на малко, дали ще взема третия, да? Вилтрекс дори набива глава на своя съотборник. Това е Вега Сквадрон тактика. Едмак десятки.
Това е просто, това е тактика от Вега. Просто Вега го правят този номер. Купуват 5 маг десятки и ръшкат. Това е. Да, може би се изненадаха YTBN, че имаше 3 на Б. Обаче това не им попречи с маг десятките да влязат. Чойсера дори остана убит всъщност. Най-сетне е тренът. Абе, Пет, по-добре да го запази. Няма толкова пари. Така че следващия рунд най-добре да го запази, да се убие Суп. Няма шанс просто. трябваше да го запази според мен. И без това този рунд няма да имат пари. Или той реши да го да стои да играе там. Последния рунд за първия халф. И без това няма да имат пари да купят някакви оръжия. По-добре да имат едно АВП в плюс. Обаче все пак успяха турците да се върнат малко в матча, 6 рунда успяха да. Въпросът е сега да видим дали YTBA ще успеят да вземат 9, последния рунд, да са на 9 рунда. Ютрик с много агресивен по буст, успява да намери 1 кил. Чойзера просто падна, легендата сега отново скрит тук на този гол, на който Чойзера го играе. Да, Дримър мисля, че му викаха на този. Лумик успява да убие крития с отзади от Чекърс, бил рефранът от Ютрекса. Оксиджена тук обаче е Браун, Оксиджена успя да го спотна. Чекна този път. Сега тук обаче това е да, лесен кил за флашбак. Видя ли скочи, върна се и той флашбека го фана точно когато се връщаше. Да, малко като бактрак, но да, свашки за коста въпрос. Ютрекса сега тук, никъпша, Митер. Дори да докосна земята. Не успява да го косне почките, терекотчето дето е в Чекърс. 9 на 6 обаче YTBN, за сега фаворит в първия халф. Не се знае обаче как ще се развият нещата във втория халф. За хората, които се присъединяват, сега наблюдавате A1 Gaming League, благодарение на A1. Искат пауза обаче YTBN. Тактическа пауза, да. Но сега ще не по-скоро това е на турци сме пауза. Колкото виждам взимат брони. 3 брони от тях до момента. 3 брони, да. 3 брони за YTBN, до момента просто двама от играчите, само легендата и Лумик са си купили малка броня. Просто в момента си преговорят страта, турсме, искат оптимално. Попов написа, че някой има 30% лос. Извинявай, че те прекъсвам. Явно има някакъв технически проблем за някой от тях. Който го дедосва да спре. Дидос нищо няма да постигнат. Просто който си е добър, не е дедос, базикан са просто. Това беше. Схванахме ти, просто моето беше така. Тънаклав. За българската гейминг сцена. Флешбек само с 6 убийства. Изненадан съм. Той просто си играе си ролята явно и. Да, той си играе на. Не върши доста добре. На сигурно. Обаче мен това, което ми харесва от YTBN е просто ползваха страта на Vegas Code 5 мак десятки, където просто хиперагресия ръщат. Да, смоковете на Астрали всеки път. Речиш, че гледат по-опитните отбори. Речиш, че пракват по-скоро. Да, сега ще смокне гапа между Headshot сайта. Мята това смок, докато виж как двама са качили, двама чака да издадат. Ще пикнат за... мидъл, разбира се. Мид контрол, отдолу от мидъл също показва един. Това определено асплит правят играчи на... Трима са на хайвей, забережи, трима са на хайвей, вече ги натискат към клад. Петима са на сайт. Най-накрая успява да намери хила на... Чоперник, Лумикс, по един кил, хедшот, обръща легендата, хедшот. Оксиджен, три убийства! Четвърто, леле! Оксиджена тук направо късна го идея. Първото момичето му беше много ключово, където уби бомбата. Или второто, извинявай, второто мисля, че беше. Първи или втория фраг смъкна бомбата и после да, само... Да, и после и ляв, десен и... Не можаха да паднат бомбата. Не забравяйте, че дори да отпаднете този квалификация, има втора квалификация на 15 декември, трета на 12 януари и четвърта на 9 февруари. Така че дори дали сте записали или да отпаднете, няма проблем, няма ограничения, може да се запишете отново. Заедно Gaming League. Тук Oxygen, да, намира Ангелон. Между искам да забележи само как Oxygen е 20 кило и никой дори не е близко да до него като статистика. Просто Oxygen е тотално мат фраг в тази ситуация.
Да, се знаеш и флешбек си знах, че 6. Тоест това коментирахме малко по-рано. Е, ключово беше за двата отбора, най-вече за турци сме да си вземат пистол рунда, но не си получи. Обаче тук буста на B-сайт отзади от тия си. Попов обаче успява точно така да мине от друга страна, смолка намира втори дори. Чойсър вече е сам и е намерен от Вилтрекс на мид. Просто никакво затруднение изкушно, лесно си пиковнаха, никакви проблеми. Без някакви сериозни загуби за отбора, да, на YTB. Ето вече се пролича, дали ще има някакъв фейдбек от страна на турци сме. Калашници имат големи брони, имат ютилитета, макар че имат само 4 смока. И ще трябва... О, тук бива спрейнат малко хитнат Вилтрекс, който вече е влизал в авент. О, две гранати на буст, нищо конкретно. Вилтрекс тук ще чака някакво обаче отбей. Видях се ферни, видях го. Обаче вече играчите на турци ме знаят, че има един, който играе в вента. Пределно ясно им е, да. Веднага са колнали позицията на Вилтрекс. Но обаче не пикнаха пред смок, така че доста рисковано, ако пикнеш някой от сендбекс, близък по мид, Z-Connector. Получава флаш, не е флаш на легенда, обаче е убит от флашбек. Дали ще вземе калашника, не обезпокоява, не липсва им треда. Турци сме, виждаме какво става, по Оксиджен убийстват по мидъл. Сам е Лумик. Едно в пет ситуация, поне има бомбата, може се запъти поне да играе към Б. Трябва да получи информация, че има един в вент, Вилтрекс, който беше, обаче го набиват. Критият му е в гръб. Трябва да внимава Лумик. Трябва да пази Лумик в тази ситуация, просто едно в пет няма. Всеки момент критият ще е зад него и ще го убие. Да, няма шанс. Може би изчакваше някой през смока или той да набие някъде смока. Няма ти пари, турци сме. А YTBM продължава да трупат рундове в своя полза. Така е, постепенно почват си да си градят икономията, да почват да имат повече пари и де факто сега в момента, ако успеят да спечелят този семифорс, който са направили. Защото само трима от тях са с пистолети с армори, даже виждаме тук Ангелон е инвестирал в ваша смолк и моли. Обаче Вилтрек сега му очаква от Сандбаг, следято и горе в густа. Е, тук ще си сипят всички през врата и чакат просто смока, който е за крос. Пада смока. Да, пада смока за крос и сега ще дойде този му заре за клас. Окей. Ето го, веднага мятат един молотов и играчите. О, този молотов! Просто без проблем, но си ги изчистиха. Без проблем, Оксиджен тук са стрипал. О, тук обаче видяха Ангелон откъде стреля през смока и разбраха веднага. Обаче Ангелон много бързо тук успя да се измъкне от мейна. Опитва се той да направи някакъв фейк, че отшъл за бъто. Обаче като цяло... Ще търси панца пред мен. Бърз план през врата. Тук успее да убие, ако успее да убие Оксиджен, обаче ще чуе вратата. Оксиджен ще чуе вратата и това му е проблем. Вратата е отворена, той ще чуе вратата, винага ще бъде подавен. Даже виждам, че в момента и Вилтрекс ротейта към това. Никакъв шанс за него. Отново код кил за Оксиджена. По-скоро излезе на сляпо, целта му беше да мине към сайт. Не забравяйте, че на idlegaming.bg може да разгледате наградния фонд, който предлагаме. Други игри да се запишете също така. League of Legends, FIFA 2019, Hearthstone, Clash Royale. Дори ако цъкате нещо друго, няма проблем да се запишете на тези игри. Попов обаче би стук на Ангелон. Да, агресивен Попов. Наби Попов успя да намери сега. Тук обаче легендата е с това АВП качен на бустери. Той ще успя да намери някакви помидала. Успя той тук да спотне... Това беше близо на изстрела. Не, успя той да спотне крития, само си уиф на изстрела просто. Имаше всички възможности да намери сега тук един кил от буста, обаче просто не успя да оцели. Затиши от страна на турци сме и притеснява ги може би факта, че YTBN са с 3 рунда до това да вземат картата. Не, по-скоро ги притеснява това, че загубиха един от играчите още начало на рунда от
на Попов, който той е направил спа, той да намери бързия кил на Ангелон. И в момента да, играят игра 4-5 ситуация с по-малко терани минута, ето го този много добър флаш, който дойде. Оксиджен показва Двента, намери един кил, обаче веднага Чойзера е лук, повръща по един кил на крития си Вилтрекс, флашбак от заря от Клод Сасава, като спява да убие Чойзера. Легендата накрая ще слезе от буста и тръгва да натиска вече той по шорт. Малко късно, но Олток успя да спотне флашбак, знае, че има един играч по Клод, а пък Оксиджен... Оксиджен просто върна Адвента и ще седи котва до последно на Б. Флашбак няма причина да показва, също така, той просто ще седи скрит. Но все пак легендата успя да го спотне и знае, че има един играч, който седи отзади на Клод. Ще играят бързи по Б, Оксиджена ги чух, Оксиджена ги чух. Не, имат, имат 15 секунди, обаче трябва влядат много бързо да намерят кил и да пом... Наясно ми къде е. Оу, право на легендата. Сега ще успя да помпнат. Вече, вече от тук на сетния YTBN игра за тейка. Или... или не. Не, по-кво просто убие Лумик. Рискуваха, рискуваха. Тук играчите на Турция. Оу, след времето. След времето, да, просто... това не беше яко. Попъртително, попъртително. Не мога да разбера в положение, че играете за Retake 2 в 2012 на сайта, искат да правят план за Вента. А, много бързо беше колнато, че, че са на Б, Попов беше, ако не се лъжа до кола или хайвей. В момента, който те влязо... Оксиджена ги чуи, подари информацията. О, легендата тук, от тази граната, Оксиджен, той с убийство. Това му много мърси от страна на YTBN. Крития успява да намери той един кил на Лумика, знаят, че в токо кема още. Знаят къде е бомбата, приема тук Крития. Денайва, денайва на Ангелон шанса да вземем бомбата. И остана сам Чойзера. Палят дори бомбата. Не, Чойзера все пак успява да върне един кил. Но... няма да е достатъчен. Те са окупирали бомбата. Знаят го според къде е. Според мен би трябвало трябва да динайне това ВП на игра на YTBN. Според мен трябва да го изфърли извън карта и просто да си играе с калашника. В тази ситуация просто трябва да им динайва... да им динайне това ВП. Обаче тук вече Вилтек се застава на позиция и го чака без проблеми, успява да го отстрани. Да, запушили са го от всякъде, имат бомбата. Няма кой знакъв голям шанс да играе, да играе сам. Така или иначе все пак, нали, YTBN не запазиха ВП, но все пак. Един рунд, дали това, това YTBN да продължат? Добре, искат пауза все пак, не знам какво толкова има да преговарят. При положение, че в случая трябва да вземе Ангелон. Чойзер и той трябва да купи. Тът нямат място да не купуват. Той трябва всеки, всеки един момент от тук на сетне им е важен. Да не говорим за рундове. Рундовете са ясни, че са им важни. Но всяка една, всяко едно действие трябва да им е 10 от 10. Нямат право на грешки. Това ще им пъщ направят. Много, много голяма разлика. Имат 10 рунда. Не, грешка, извинява. Имат 9 рунда. 9, да, 9 рунда им трябва. Мислих си 16-15 за един момент, просто ми скочи. Така, това ще е яко да наблюдаваме овертайма. Това ще е малко по-късен етап. Овертайма, просто овертайма плюс първия рунд. Мисля си само, мечтая. Точно така, дори няма проблем. Дори да сте загубили, може да играете на следващите квалификации. Продължаваш. Не, това е да. Има втора, трета квалификация, все пак има шанс. Да, четвърта дори, това вече са приел. Стига да успеят да влязат в топ 8, да вземат точките, всички ще имат някакъв равен шанс да успеят да се класират за ОНА. Да, разбира се, така е. Пък има хора, които са като нещо друго. League of Legends, FIFA 2019, Hearthstone. Има. Там вече в първите квалификации, доколко знам, се победоха. Има доста голям избор, каквото и да цъкате. Може си цъкате, да си разцъквате. Затова е създаден на едно Gaming League. Да, обаче, през това време флашбека трейдва с легендата Ангелона, веднага връща 2 кило обаче. Оксиджен ще бъде буста. Чува играча на мен, който тропа като кон. Аз мисля, че обаче успя да го убие. Чойзер успява да убие попето, Крития свръща Ангелон. Тотално класна тук. Оксиджен тук намира Лумик на форка. Знаят, какъв е този молотов? What? Запали стената. А той се избухна горе в стената, да. Никакъв шанс за Чойзера просто. Оксиджен как? Искам да видя как. Не. Айде, 30 фрага, 30. Имаме първия 30 бомб.